Здравейте! Днес гост задочно в ефира на Избора живот е Влага. Съдържанието е написано специално за всички нас. А информацията за вас ще прочете Елизабет. Тя ще бъде в ролята на водещ. Добре дошли, слънчеви хора! В ефира на Избора живот. Аз съм Елизабет. Нека днес ти бъде слънчево и щастливо. А в душата и сърцето ти топло и красиво. Щастие да усещаш и чувстваш. Пожелавам на всеки слънчеви и топли дни. Радост и любов в очите да блестят. Бъди здрав и обичан, весел и добър човек. Да те съпътства доброто. И да ти е пролетно настроението. Най-хубавото идва при теб. Нека тези дарове от пожелания бъдат твои спътници. В избора живот. Нека има слънце в живота ти. Бъди усмихнат, обичай и бъди обичан. Честита цветна пролет, украсена с чудесни емоции. От веселие и радост. Бъди. Бъди жизнен и щастлив в своите избори. Свежо и ведро настроение, късмет и благополучие в живота. Отвънка се лее ухание на люляк. Отвънка е слънчево небе. Приятелю, ти птиците чули? И красивата пролет дошла е. Навънка е пролет. Здравей! Днес е 20 март. Пролетното равновесие, което денят се изравнява с нощта, светлината с тъмнината. Светлината от тук за напред ще надделява на тъмнината. До другото равноденствие на новия зимен цикъл. Днес това е духовното начало на нов живот. Космическата мъгла се разсейва. Идеите и значението за избора живот придобиват яснота. Излизаме от зоната на хаоса и объркването. Тръгваме с основно фокусиране към чистото съзнание. Енергията на този ден е чудесен момент да активираме намеренията си. Защото днес всеки импулс, всеки стимул насочен към личностно израстване получава подкрепа на цялата Вселена. Ако си чакал знак и сигнал да започнеш да се движиш към голямата си цел, това е момента и времето, в което да започнеш. Мислите започват да се подреждат. Сега е прекрасен ден, за да напишем плановете си на хартия. Да изпратим послание и писмо към Вселената за собствените проявления в живота. Информацията ще бъде предадена без изкривяване на идеите в истинския й вид, ще бъде чута, точно такава каквато я чувстваме и усещаме с телата си. Тялото и подсъзнанието са в директна връзка. Това означава, че душата и сърцето работят в синхронични действия. А тялото посредничи и превежда енергиите към вътрешния ни свят. Всичко е енергия. Ние общуваме и постоянно продаваме и отдаваме собствената си енергия към всички наши системи, към хората и света и към вселенският разум. Точно както природата се събужда от сън. Така и нашето вътрешно майсторство е готово за ново измерение и изборът на нова реалност в живота. Този ден е подходящ за започване на ново начало, независимо в каква сфера искаш да се проявиш. Твоето призвание има зелена светлина за действие. Това е нов цикъл и демонстриране по пътя на манифестацията за избора живот пред света. Имаш красив хоризонт пред себе си. Възползвай се от възможността. Бъди себе си и честен към своите намерения. Ако все още носиш съмнение във вътрешния си свят, промени убежденията си и езикът, с който си говориш. Остави старото и миналото зад гърба си. Пусни старите вярвания да си отидат. Освободи се от тежестта в теб. Влез в пролетната светлина. Защото вече не си обвързан с миналото, имаш нови възможности. Те греят и сияят по пътя ти. Нулирай страховете от миналото. Започни на чисто, поеми първия си дълбок дъх. Сега е моментът, в който тъмнината отстъпя място на чистата светлина. Нов етап, нов цикъл в живота на всеки. Възползвай се от това свещено време за теб. Засей нови семена,
в избора на своя живот. Всичко, за което си мислиш и всичко, което си представяш във въображението на този ден, ще стане основа за твоята нова реалност за следващите месеци и години. Гледай само напред. Енергията дава мощен начален старт на вътрешното планиране. Това е време на устойчиво творчество на действията ни и съзидателната сила ни зарежда. Всеки от нас е творец на своята реалност. Ти си човек на своя живот и своите избори. Виж в ума си своите успехи и ги усети с тялото си. Чувствай победите си и благополучията в живота, на които си се наслаждавал и радвал. Това е една креативна визуализация. Да обърнеш внимание на реакциите, поведението и действията си. Къде е фокусът, там изтича твоята енергия. И така тялото ти ще започне да привлича и подсказва своите сигнали и ще започнеш да виждаш червените флагове в живота. Ще видиш и слънчевата светлина. Каквото отдадеш от вътрешния свят, това ще привлечеш и във външната среда и своите преживявания. Човек е едновременно и приемник и излъчва, като отдава своята енергия. Един важен въпрос. Какво те привлича и какво ти причинява вътрешна съпротива сега в този момент? Огледай се във вътрешния свят и виж отраженията около себе си. Самото пространство ще ти подскаже с какви ресурси разполагаш и какви хора те заобикалят, кои от тях могат да ти бъдат полезни в новия цикъл и етап на развитие. Огледай се и виж своя потенциал. Добре е да чуеш чувствата си, те са по-честни от всякакви логични аргументи и какво ще кажат хората. Другите искат да те подчинят и превърнат в техен слуга. Не живей чужди живот, а своя. Добре чуй интуицията си. От позицията на подсъзнанието говори твоята душа. Усети сигнали с тялото си. Бъди себе си. Бъди щедър към човека и детето в теб. Бъди щедър с мили и топли думи на подкрепа за изборите на своя живот. Днес енергията действа на принципа на огледалото. Всъщност почти всеки ден е така. Но особено силна светлина има днешния ден на равновесието и равнодействието. Това, което даваме и излъчваме на света в самото начало на цикъла, ще се върне при нас като бумеранг няколко пъти повече. Всяка агресия в този ден може да се прояви през целия цикъл на хармонията и баланса на този процес на растеж или разрушение. Затова е добре да се насочиш да запазиш вътрешната си чиста и спокойна сила и смирение. Вътрешния мир и тишина носят топлина, любов и разум. Ако се чувстваш раздразнен и тревожен, е добре да поемеш дълбоко въздух. Да минеш в позицията на наблюдател. Да погледнеш отстрани, което е довело до това емоционално напрежение. Коя ситуация те дразни? Необходимо е да си дадеш време на идеите и да помислиш, преди да пуснеш новите намерения към света. Днес е денят като един чист бял лист. И с каквото започнеш да го изпълваш и изписваш, така ще бъде и през целия процес на този цикъл. Енергията на Слънцето в този ден изисква проява. Проявление на твоя вътрешен свят. Дай своите послания и намерения към света. Днес е добре да обявиш себе си пред хората и социалните мрежи. Да види света, че си тук и те има. Не бъди невидим и не се страхувай от факта, че можеш да се провалиш. Това са нормални грешки. Пътя към успеха е осеян своите малки несполуки. Добре да позиционираш своята дарба. Погледни какви таланти носиш в себе си. Покажи своята яркост и готовност за промяна и трансформация в изборите на живота. Чудесен, щастлив и светъл път. Мъдрост. Моля за внимание. Кои житейски уроци те направиха по-мъдър и по-добър човек? Мъдростта идва, когато приемаме преживяното и правим нов избор. Всеки урок е стъпка към вътрешен мир. Въпрос за ангажиране. Кой урок промени твоя живот?
Вътрешна сила. Как откриваш своята сила сутрин? Къде я намираш, когато всичко около теб се клати? Силата е вътре в теб. Ти винаги имаш избор как да реагираш. Въпрос. Кога за последно използва своята вътрешна сила? Синхроничност. Забелязваш ли знаците и червените флагове в живота си? Животът ни води чрез малките знаци. Ако ги забелязваме, изборите ни стават по-съзнателни. Въпрос. Какъв знак е дошъл при теб наскоро? Кога за последно чу себе си в тишината? В тишината се намира вътрешният мир. Там душата говори. Въпрос. Какво чуваше в последната тишина? Кои преживявания те направиха посилен? Всичко, което идва при теб, е възможност за растеж. Приеми го и се развивай. Въпрос. Кое преживяване те научи най-много да избираш смело в своя живот? С каква мисъл започна деня и как тя промени настроението ти? Мисълта създава посока. Твоят фокус определя деня. Въпрос. С каква мисъл започна днес? Радвам се на това пространство между нас. В него има мисъл, чувствителност, истинско споделяне. Чудесен ден!